Ето, хващай ли? Йо, the fish is back. Бързо е. Бързо. And you hold. Yes. Dynamics program is coming. Stay tuned. Now again, we're coming back to the dynamic muscle up. If you haven't watched, go watch the previous video on how my student starts learning the dynamic muscle up. Това, което забелязах. Ти като вдигнеш краката, някакси дупето ти, нали, цялото ти тяло вече ето каза тази линия. Докато аз като го правя, като дигна краката, все още съм ето тук отпреда. Да. А и това, където аз си забелязах при тебе, е, че краката, като си тук, е така правиш тя. Аз краката не мисля да ги мърдам краката, защото ти се удриш въздуха. Да. Е така. А краката се носи за опора. Горе-долу. Това го усетих, не знам как стана, ама стана. Пак тръгни да надираш. Прани ръцете. Добре, добре, добре. Те мъничко. Добре. Свобода. Добре. Накрая нещо правя грешно, защото не ми се сгъва. Не. Много бързо ги завъртя. Ще правиш ли скин? Ще пробвам. Добре. Не. Така. Сега. А трябва да тръгнеш така по-плавно. Добре. Сега тръгнеш назад, защото пак не чакаш с краката. Добре, не пробвай да дърпаш така, пробвай така надолу. Добре, първите пъти бяха по-добре, сега какво стане? Добре. Почти. Да. Не. Now again, trying to clean the double 360. Bro's crazy. This guy just sits there like a statue looking. I do this when I wake up, like. И трябва да можеш. После това ще направиш. Добре. Добре. Значи аз стигам догоре. Лоста ми стига и до тук. В смисъл аз съм така. Обаче след това някакси нещо спира. От тук ти идваш така. Постарай, пробвай сега, ето така. Добре, ма без да набираш. Не, краката много надолу. А, така. Добре. Ето го. Ето го. Добре. Това е. Експлозивно, краката, това бяха съветите, които ни трябваше. Така. После, целта е да си ето на тази част, е така. Да. Можеш, ако искаш да се хванеш. Защото ти сега никъде някъде ходиш. Е така се хванеш. Добре. И... После като се завъртиш, пак си на тази част. Да. И се пускаш и се пак. Ето. Главата отиде напред и краката отидат назад. Да се завъртиш. Ама тази ръце трябва да си е тук. А, така. А, така. Добре, дай. По-експлозивно. Остави се първи. Нали усещаш как можеш да висиш? Да. Като висиш, тогава си слагаш ръцете. Добре. За да можеш и с тях все едно да си помогнеш. Аха, разбрах. Добре, изчакай малко с сърцете. Спушни се сърцете така, като си тук вече, можеш да ги пуснеш. Добре. Добре, обаче без да си тук на китите, да си тук. Това са най-хубавите лостове. Този е нисичък, този е още по-нисичък, перфектно за мен. Да? Тука. Тука чак. Да, тука. Йо, the fish is back. Your name is Blob.
Вижте как бях прав. Добре, само че пак не тука, тука. Пак се за тука. Там трябва да съм от началото. Добре. Добре. Смееш ли сега да прочиш на отгорния лъв? Смея. Now, how do you work with equipment? This is a really good question that I don't have the best answer to, but we will get it done somehow. We need to do a handstand. You place your parallels next to each other, like shoulder width, mostly something like that. You prepare to jump and to push the earth. You jump and you hold, and you walk on and you hold. Yes. Not like that. And you need to squeeze your glutes, which I don't do really good. This is gonna be cut out. I'm hoping for that. Айде бе. Аз ще го кътнеш, нали? Ама аз направих коментари направих. Проблема е ето тука. Ето тука. Добре. Това не знам как го задържах. И аз. Добре, малко продължим с динамика. This is what he's going to try to do. Не. Again, the double 360. Make it clean. You make it clean. Program the whole tripod. Дай пак. Моля те, остави го. Не! Брат! Що спирам да го правя? Бързо е! Бързо! Краката! Добре! Добре. Сега трябва да го направим по-чисто. Да. Това е яко. Так ще е много яко. Ето! Добре. He's doing shrimp flip, I'm doing shrimp flip with 360. Ще направя скин 360. Добре. Аре да го видим. Добре. Имаш още доста да се завъртиш. Много бързам. Много засилка имаш. Добре. Това беше много близко. Е, тука.
Дай, хващай! Дай, хващай! Не успях да ги сложи хубаво отгоре, така го хванах. Дай! Ето, хващай! Нали да се завърти с кръка, тук ти е просто... Това е добре. Next time I'm grabbing it. Will I catch it first or will he catch it first? Дай, хващай! Дай още веднъж. Дай! Бях в небето, бях толкова високо и не се завъртях. Да. Now this is our last try. Мале. Ти как се изкеш? Да. Много се. Заставаш тук и тъй като си по-низък се хваща. Ето ти виж как dead hang. Целта е, набираш се и с краката се опитваш да удариш оня лост, само е там. Ей, сега се набираш и се опитваш. Ето, така. Така. Ето. Сега, по същия начин, на този лост. Обаче, вместо да си оттам, скачаш от тук, висиш и като си вече тук долу, тогава загребваш. Като си тук, после се отпускаш, но краката ги използваш след тази черта тук, за да загребеш. Скачваш, тук загребвам. Ма загърби с краката. Така. Добре, аз слез. Хващаш се за лоста и се опитваш да удариш на лост. Шоукейс. Добре. Не набираш. Трябва да набереш. Набера? Да. Добре.
А, така. Ало, baby. Trying to get back my double 360. The bar was here, my hand was here, and this happened. Okay, I caught it. Now I need to make it a little bit cleaner. So I have swing after the double 360 to be able to do other things. You need to spin the earth on your finger. Добре. Моля така, но е приятно може да налееш на лоста. Да, нали, видиш? This guy is making wind. The dynamics program is coming. Stay tuned.